Оня ден си закачам вакфоба. Ние чувствам, че като че ли трещотка прескача. Да, само че по-плътно, да. А аз поимах щастие този ден да чуя само този звук. Закачам вакфоба, след като ми прика камера. И викам сега или ще гръмне ръбежите, или тази кола ще я разпосна. Да бъда по нея се тести. И не знам дали вие сте гледали на вакфоб какво се прави точно. Аз съм един път си играх. Има най-различни... Само тестове. Не, само тестове. Аз съм само от тестове. Искаш ли ти я направя при отключване на колата? Това не го запомних как става. Трябва да натиснеш два пъти копчето за отключване. Иначе ти отваря само шофьорската. И твоите ръкави го много смята, и после забравих откъде се връща. Сега така, заедно. Защото той има... Трябва да се поразровиш. Като отидеш, има едно меню кодинг. Не ме кодирано. Ама зависи коя версия на вакфоб ползваш. Една от последните. Аз съм с стара версия на вакфоб 3 нещо и беше. Аз влизам в Central Locks, какво беше там, и гледам някакви проблема, някакви стойности пише. И какво ти пише? These are safe. Тези са сигурни. А тук пише, прочетете опътването. Рефер менюал, не знам си какво. Факт. Да. И аз викам нищо. Аз няма да пипам нищо. Има и поле cancel. Няма проблеми. И отивам върху полето, само както отидеш на полето, ти изниква балон. Так, това ти казвам. Ако кодираш 0024, това е за Индия, не знам си какво, 10 влага. 0045, ако кодираш, това е ли какво си. И аз гледам, нещо интересно да кодирам, да не си направим индийски колата. Нали? Обаче так гледам. И пише, примерно, Double Unlock сигнал или Single Unlock сигнал. И аз гледам моите цифри, примерно двойка е сингъл. А примерно седмица е Double. Викам я, тук на това поле с една седмичка накарам, ок, и пускам си алармата, туп, на зелената. Тая го може и през Maxidota, може ти сега да си го направиш. Обаче на фраз и забравих въобще за това. Карам цял ден, алармата ми е така като запала от алармата. Тя заключи, като изгаса, отключи. Нека ги дразни, аз така да си го оставам на ръка. И по едно време гаса и я и тръгва да слези, търпа, младичко бе вече, викам, че бе, тази да ни отваряше, викам втори път, викам някакво, какво стана, викам, сега да взима цигарка. Штрак, туп, штрак, туп. Викам, сега къде се оправяше това нещо. Добър ден. И сега си е така.